Ето го украинецът Духно. След малко на Тепиха ще излезе и неговия съперник Зелимхан Валиев от Азербайджан. На фона на това, което напоследък става в българската свободна борба, в смисъл, че тя не се развива както трябва, имам впечатление от школата в Димитровград, на Димитровград. Там като че се работи малко по-добре през последните години, господин Вете. Вие бяхте съвсем не отдавна тренер на националния отбор за кадети и сигурно имате по-сериозни впечатления. Ами за мен в днешно време школата в Димитровград е модел, който би трябвало да се мултиплицира във всички останали градове, тъй като спортните училища са в доста критично състояние, докато там спортно училище няма. Работят, ето един парадокс. Работят трима блестящи специалисти, един от които е и президент на клуба, това е Георги Петров. Работи се много професионално, много интелигентно. Увлечена е цялата общественост, учители, родители, директори, община, всички ги подкрепят, но и те не случайно две години подред са комплексни шампиони на България. Атака на Зелимхан Валиев и първи две точки за него. Аз бях упреквам преди две години, че толерирам Димитровград, но истината е, че те просто работят изключително професионално. Стезателите им се борят много грамотно и не случайно единствените медали, които е миналата година от европейско и световно за юноши, са дело на техни стезатели. В случая въобще не става дума за някакво особено отношение към школата в Димитровград. Факти са си факти, статистиката е статистика. Там наистина се говори категорично, че димитровградските борци печелят медали за България от световни европейски първенства за юноши и кадети в последните години. Най-достойно поне се представят. Срещата, която очакваме с нетърпение след малко, финала между Митко и Имам Хаджиев от Русия, ме кара да спомена, че за миналата 2015 година Димитър Иванов е единственият български стезател с два медала, един от европейско и един от световно. Така че ако в България някой го толерира, не знам на европейско и на световно, кой би допуснал подобно нещо. Така че дано да имаме повече състезатели, които правят такова силно впечатление, каквото на мен ми е направил Митко и още много други състезатели още преди 3 години. И дано да има повече така коментари, че ги толерираме, а те да се вземат медали от големи първенства. Азерът Валиев с нови две точки вече води с 4-0 срещу своя съперник Вадим Духно, Украина. Но украинецът с червен екип, за когото господин Вътев спомена, че е загубил категорично тази сутрин срещу нашия Митко Иванов с технически туш. Не. Имам Аджиев с синото трико. Имам Аджиев. Азербайджанския състезател. Той, до момента той води с 4-0. Зелимхан Валиев. Да, той води, но сега обаче допусна доста успешна атака на своя съперник. Така че резултатът вече е изравнен 4-4, тъй като атаката, която проведе Духно, беше с хващане на единия крак, но там беше довършена с доста добро хвърляне и затова беше оценена с 4 точки. И още малко за българите, за тяхното представяне тази сутрин. Евелин Русев, 86 кг, победи французи на
Алекно с 10 на 7, но после загуби на четвърт финала от Руснака Абдул Рашид Садулаев. Никакви шансове за нашето момче срещу Руснака Садулаев. Технически туш. После Еверин участва в репешажите, но и там нямаше късмет. Отпадна от словака Михаил Боднар и така неговото участие приключи. Бързо приключи участието и на Октай Сарим в категория до 70 кг. Той пък бе туширан от украинецът Васил Михайлов. Втора част на схватката между Валиев, който печели точки. Успешна атака на азербайджанския състезател. Отново води с 6 на 4. Много майсторско сваляне с хващане на глезе на съперника. Предпазливи са и двамата състезатели. Но отново виждаме, че няма задържане в някакви статични захвати. Непрекъснато се търси възможност за атака. Минута и половина до края на схватката. Време достатъчно и за обрат, или за по-убедителна победа на водещия в резултата към момента Зелимхан Валиев от Азербайджан. Тухнов спечели своите точки в края на първата част. Дали е възможно отново да повтори? Няма да се изненадам, че ако в края на втората част той отново направи такава взривна атака. Ако завършат наравно, към момента предимството е за Духно, украинския състезател, защото той получи 4 точки наведнъж, докато Зелимхан Валиев взе 3 пъти по 2. Зелимхан Валиев от Азербайджан срещу Вадим Докно от Украина. Втори малък финал в категория до 61 кг на европейското първенство в свободния стил. Първият бронз в тази категория вече беше печелен от грузинецът Хартаницзе, който победи молдовеца Михай Есуна. Опитва украинецът да... Да, отново тръгва, но... възстанови поне равенството. При равенството и с това да спечели победата, да. Но действията на Зелимхан Валиев от Азербайджан показва, че той в момента просто печели време и чака да свърши схватката. Край на схватката. Край на схватката. Съвсем мъничко не стигна на Духно от Украина, да, за да направи обрат и да спечели бронз. При 6 на 4. Да, това отличие остава Зелимхан Валиев от Азербайджан. А след малко залата ще стане доста горещо, тъй като не те пиха ще излезе Димитър Иванов. Финал в категория до 61.